Мышли, да? Да. Има вече свои неща. Да, няма, няма. Е, ще се свържем, все ще нам е няма проблем. Ще... Значи може да се изключва нещо, но защо? Ти искате ли ви обяснение? Не, не, не. Значи тук това помещение, което снимате, тук е баня и туалет. Да, да. А горе това е за евентуално за таванското помещение, което също проект и стая една да. Голяма и вече там на комисията на изпада на нивото хора да сме. Има да ги големи проекти, обаче късно почнах да ги да се специални. Тя има потенциал тази къща,